Тук сме с Евгений и Алекс от DigiNovo. Са хората, които може би не знаят какво прави DigiNovo. Ще направя една интродукция, те ще ме поправят, ако греша. Е много вероятно да сте ползвали тяхно решение, ако сте попадали на видеообслужване в някой от оператор. И може би вие трябва да кажете по-точно какво прави DigiNovo и в момента и в бъдеще, но с какви клиенти работите, какви са основните сектори, върху които се фокусирате? Ами да, благодаря ти, Косио. В момента това, което ние с Алекс правим чрез нашата платформа DigiNovo е да осигуряваме възможност на търговците, които имат онлайн магазини, но и класически нормални офлайн обекти, да осигуряват през живо видео и аудио същото ниво на обслужване на клиентите си онлайн, каквото биха имали, ако дойдат в магазина. Тук по-рано в панела се говореше за хуманизиране на отношението към домашните любимци. Ние с Алекс се стремиме да осигурим хуманизиране на отношението към клиентите по възможност. В момента наши клиенти са компании от ритейла, банковото дело и телекомуникациите. Може да допълня само, че всъщност нашата цел е да използваме всичко, което една технология би могла да предостави на един човек, за да осигури естествен контакт, а не просто да си говори с, така да го кажем, с една страница, в която няма усещането, че някой го разбира и го чува. Ние даваме възможност хората да евентуално в един момент стигаш до там да искаш някой да ти обърне малко повече внимание. Нашата цел е да предоставим възможност да получиш това внимание, независимо дали става дума за покупка или за обслужване след извършване на покупката, след като си купил. Да, нещо повече в много от търговските обекти, особено в магазините за техника, например, консултантите по продажбите са заети с обслужване на клиенти най-вече между 12 и 2 часа и от 6 до 10. През останалото време те се занимават с подреждане и така нататък. В същото време нашите наблюдения и наблюденията на всички ви, надявам се, показват, че хората пазаруват онлайн, основно докато са на работа. И вечно време. Тоест, приятно уплътнение на времето. Абсолютно. Тогава константите в магазините са най-слабо натоварени. И затова ние изпитваме да дадем възможност на константите в магазините да упражнят търговските си умения и през живо аудио и видео, споделяне на екран, използване на множество камери в магазина за демонстрация на продукти, да успеят да продадат и онлайн на клиентите, които в този момент ги няма в магазина. Да. Какво се промени в обслужването на клиенти, откакто вие започнахте този бизнес и какво е бъдещето, за което, тъй като темата в момента е AI, ще говорим и за AI естествено, но какво се промени? Всичко се промени след COVID-а. Най-вече имаме бурно развитие на електронната търговия, което доведе до бурно развитие на алгоритми и системи за профилиране на клиентите, на електронните разплащания, платформи от една страна. От друга страна, все повече и повече търговците се стремат да блендират в едно онлайн и офлайн изживяването на клиентите си. Много показателно за това, например, е, че някакси COVID отмина, но удобството, което търговците създадаха на клиентите, остана. Тоест, техните навици за пазаруване се промениха така или иначе веднъж и завинаги. Много показателно при нас това, което ние можем да кажем, да го илюстрираме, е онлайн видеомагазинът на А1 България, известния на всички мобилен оператор. Там продажбите през видеомагазина, който е поддържан софтуерно и базиран на нашето решение, през 2023 година са 3 пъти по-високи, отколкото в COVID-ната 2020 година. Тоест, COVID отмина, но навиците останаха. Нещо повече, вече
по данни на компанията, над 40% от онлайн продажбите им минават през този нов канал за обслужване на клиенти, през видеомагазина. Това, което се получи малко или много е, че човешкото отношение се превърна малко или в един вид премиум услуга. Все повече, нали, големите онлайн магазини се опитват да избягат от интеракцията с хората и всъщност за да получиш някаква, ако имаш някаква несигурност и някакво желание да получиш помощ, става все по-трудно и това се превръща в един вид премиум услуга, която някой може да предложи на своите клиенти. Също така това затрупваната информация, която имаме в днешно време, се доведе до това, че решението за взимането на решение за покупка и избора при покупката става все по-труден. Прекалено много неща, реклами ни заливат от всякъде и хората започват да търсят най-различни начини, понякога имат нужда дори някой просто да им потвърди, че решението, което са взели, е било правилно. Иначе си го четеме, има статии, можем да намерим статии за всяко едно нещо, каквато теза искате, така можете да си докажете в интернет. Всичко е въпрос на как ще си питате за това нещо. Преди време ми казахте много интересно нещо за обслужването на клиенти и за да преминем към автоматизацията и AI-а, но се оказва, че най-добрите консултанти са видео. И аз съм ми го казвали и хора, които са пазарували. Най-добрите консултанти се оказва, че работят точно в видеообслужването. Защо е това? И как се получава? Според мен това е най-вече, понеже са на запис, нали? Техните супервайзери могат да видят и да покажат отношението, но най-вече защото търговците, поне търговците, с които ние работим, компаниите, просто високо мотивират тези консултанти да чисто финансово да продават повече. Съответно, за нашия канал те подбират най-добрите си, най-опитните си консултанти. Така че за мен това е причината. Отделно, че защото на клиентите им е удобно, нали? Да си стоиш на дивана и да ти демонстрират продукти, един, втори и трети, да ти показват на сайта през скриншеринг къде трябва да отидеш, за да се чекаутнеш, т.е. да те преведат през целия процес, е удобно. Добре, как AI, изкуственият интелект, ще помогне на целият този процес и ще промени обслужването на клиента? И вашето решение съответно. Това е една безкрайна тема, но в общи линии AI може да помогне в няколко основни направления. Първото, от което всички се ориентират на там, е да прехване първата вълна. Повечето проблеми и повечето въпроси, които имат хората, обикновено са типизирани и са някакъв стандартен набор, те са ограничен набор. Съответно, AI е доста удобен за това да прихване тази вълна, за да може да се разтоварят хората, които биха обслужвали иначе тези хора. Второто, което е AI може да подготви обстановката за потенциален консултант, който би могъл да влезне в един последващ момент, тъй като той може да събере и да разбере контекста на търсенето и на въпроса, който има даден човек. Много е удобен дори в последващата фаза за профилиране по време дори на самия разговор, за да може да подаде и да асистира от една страна клиента, от друга страна би могъл да се използва и за асистирането на самите консултанти, за това да могат да предоставят по-добро обслужване. Между другото, извинявам се, че ще прекъсвам. Защо всички чат-боти са с нежни имена и това не е ли полово зададена роля? Защото хората, ако доскоро ненавиждаха чат-ботовете, сега просто ги мразят, нали? И явно се опитват да ги умилостивят по този начин. В принцип има доста психологически теории за това по какъв начин ние възприемаме, когато от другата страна. Особено когато говорим за conversation ботове, има значение не само това, което казва, но и начина, интонацията, тембъра, по който се произнасят. Затова особено компании, които инвестират сериозно в AI-ботовете, да наблягат много, обръщат особено внимание на това как ще се казва, какъв ще е гласа, дали обикновено целта е да по-успокояваш, така да се почувстваш сигурен, че този бот среща знае какво прави и ще се погрижи за теб. Това е причината, поради която дизайнерите на тези ботове се стремят да изберат такъв тип.
Да се върнем на DigiNovo. Как ще интегрирате AI вие? Ами да. И как планирате развитието на DigiNovo? Тук с Алекс вярваме и сме предприели и инвестираме в един диференциран подход. От една страна приложението на AI в процеса на продажба и от друга страна в след продажбената поддръжка на продуктите и услугите. Защото за търговците това са две отделни неща, ама за клиента това е едно цялостно преживяване, дето се казва на български Customer Journey. Нали? И той изпитва едно цялостно отношение. Докато в областта на продажбите залагаме на това, което Алекс току-що разказа, именно, че технологиите с изкуствен интелект насочват избора на клиента, профилират го по-добре и позволяват включването на жив консултант през отдалечена аудио и видеовръзка в най-подходящия момент, т.е. повишават много неговата ефективност и създават по-добра лоялност на клиентите. От друга страна, при следпродажбената поддръжка на продукти и услуги, ние там смятаме, че на база на развиваните от нас технологии AI има най-голямо приложение и в момента здраво инвестираме в това, а именно удобството на това клиента да може да получи техническо обслужване с продукт или услуга по всяко време. Представете си един TV оператор, който клиента му в 10 часа вечерта няма телевизия, няма кол-център. Единственият начин да получи съпорт би бил през бот. Именно тук ние залагаме на технологии с Machine Learning, Image Recognition, разпознаване на изображения и смарт алгоритми, които да помогнат на клиента да се идентифицира проблема и да му се предложат решения веднага на място, а не просто да го запишат за посещение на технически екип на следващия ден. Тоест опитваме се чрез AI, което е темата на деня, да разрешим проблема на клиента веднага. Стига да не се налага физическа подмяна на крайно устройство, където вече все още смарт алгоритмите не могат да свършат работа. А какви клиенти таргетирате с това решение? И ще таргетирате? Клиентите, които таргетираме прямо за пост-селс поддръжката, прямо ние в момента вече водим определени разговори в телеком индустрията, където може да се поддържат клиентите в ритейла за след продажбените поддръжки, нали, включително за неща от рода на сетъп и конфигурация на устройства, които някой е закупил и му звънят и не работи, що не работи. Също така в банковата индустрия, където искаме да продължиме нашото journey, което сме развили до момента. При sales цикъла, в общи това са и четирите основни индустрии, в които ние си се таргетираме, в които имаме опит, в които вече сме показали, че нещата могат да работят и искаме да стъпим върху тях. Залагаме много и на това, че нашата технология за след продажбена поддръжка може да навлезне и в застрахователното дело, конкретно при автомобилното застраховане, където един роботизиран видеоасистент може да съдейства за това да се извърши оглед на автомобил, например при щета, веднага, на място, без намесата на жив агент от страна на застрахователя или на кол-центъра, но и без да се налага клиента да ходи в център за ликвидация на щети, т.е. един изцяло автоматизиран, роботизиран процес за подаване на заявление за щета, веднага на място, оглед на автомобила и директно излизане на решение. Това смятаме, че ще пести на застрахователите много от гледна точка на обекти, работна сила, а за клиентите ще създава много голямо удобство. Благодаря ви, успех с вашето решение и вашия бизнес. Всичко добро!